2008 година беше в състава на Левски, воден тогава от Станимир Стоилов. Записа твърде малко матчове, по-късно беше и продаден. Гари Родригес. Много добро включване на холандеца. Центрира в наказателното поле и резултатът е изравнен. Илиан Йорданов бележи за Левски в 24-та минута. Какъв матч само! Илиан Йорданов ликува заедно с хилядите привърженици на Левски тук в Ловеч. Илиан Йорданов е футболиста, който изравнява резултата в 24-та минута. Страхотен двубой. Отлично включване на Гари Родригес под дясното крило. Успя да надиграе в този персонален двубой Веселин Пелев и да пусне изящен пас към Илиан Йорданов. За крилото на Левски остана просто да насочи топката във вратата. Невероятен старт за Гари Родригес. Остави на място Веселин Пенев. Спечели това пространство, което му беше необходимо, за да успее да подаде в наказателното поле. Отлично пласиране и за Илиан Йорданов, който мина зад гърба на Базил де Карвальо. Успя да намери чиста позиция и да насочи топката във вратата.